Здравей, прекрасно същество! Радвам се да те усети и приветствам тук, нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което докосва и събужда душата ти. Аз съм Веселина Живанкина и за мен е чест да общувам с теб. И добре дошла и добре дошъл на нашата трета серия, посветена на нежната връзка с себе си. Днес ще се потопим малко по-дълбоко в техниката на свързване със себе си, с помощта на една медитация към сърцето. Чудесно е, ако си гледал предишните серии и си изпробвала практиките, така сега ще можеш да имаш едно наистина плътно преживяване. А ако си ги пропуснал и пропуснала, пак се наслади на тази практика днес, и можеш да изгледаш част 1 и 2 на нежната връзка със себе си на Code Health TV. Може да последваш Code Health TV в социалните мрежи. Прекрасно същество! Аз наистина вярвам, че ако всеки човек на тази планета е в едно любящо, добронамерено, здраво отношение със себе си, то ние ще живеем в един наистина прекрасен свят. И макар, че звучи на думи лесно, да сме мили със себе си и добре свързани със себе си, то много добре знам, че понякога е трудно. Трудно ни е да сме със себе си и само уж искаме да сме свързани със себе си, но всъщност не искаме наистина, наистина. Защото изпитваме съпротива срещу неприятни емоции, които усещаме като тъга, гняв, болка. Или не можем да допуснем това, което чувстваме, защото е в разрез с собствената ни представа, която сме изградили за себе си. Как да се свържа със себе си и наистина да се преживея, ако изпитвам, примерно, завист или омраза към някого? А това са чувства, които аз не приемам. Камо ли аз да съм такъв човек? Тогава ние съзнателно или не прекъсваме връзката със себе си. Но така не избягваме нищо и не се чувстваме наистина по-добре. Защото нещо в нас тъгува по нас. И ние по него. В такива моменти mindfulness практиките ни подкрепят наистина много добре. Тич Нат Хан, виетнамския зен майстор, казва: когато mindfulness, което аз наричам нежната осъзнатост, докосне нещо красиво, тя разкрива красотата му. Когато докосне нещо болезнено, тя го преобразява и лекува. Прекрасно същество. Знам, че не е само лесно да се свържеш със себе си. Свързването със себе си може и да е предизвикателно. Една част от теб може и да се страхува от тази среща. И все пак знай, в същото време има и друга част в теб, която те зове. Независимо какво изпитваш. Която вече знае. Която е вече там. Ти можеш да се вслушаш. Можеш да я потърсиш. Можеш да й се довериш. И с тези думи те каня на днешната медитативна практика. И сега така не да заемеш удобна за теб поза за медитация, така че да седиш комфортно, но и с достоинство. Краката може да са поставени на пода с стъпалата, ако седиш на стол. Иначе може да са кръстосани. Ръцете да са положени, отпуснато върху скута. Донамести се.
И след това позволи на тялото ти да утихне, да спре да се движи и да усети достоинството и спокойствието на позата. Ако желаеш, затвори нежно очи или постави погледа си върху една точка на пода. И сега така с затворени очи или с погледа върху една точка, с утихнало тяло, усети как дишаш. И позволи на дъха ти да протича съвсем естествено. Може да е плитко, може да е дълбоко, може да е равномерно, може да е насочено. Всичко е окей. Ти само бъди с дъха ти. Наблюдавай го. Наблюдавай всяко вдишване и всяко издишване. Може тялото ти да иска да поеме един или два дълбоки дъха. Ако е така, направи го. И позволи на тялото ти да се отпусне още повече. А сега насочи вниманието си към сърцето ти. Може би го усещаш, как топти в гърдите ти. А може и да усещаш обема му или вибрация. А може и да не го усещаш. Тогава просто си го представи. Там, където му е мястото, между гърдите и гърба. Представи си го как топти. И сега, когато усещаш сърцето си, представи си, че при вдишване въздухът влиза през средата на гърдите ти, изпълва сърцето ти и при издишане излиза пак през средата на гърдите ти. Дишай съвсем нормално. И си представяй как всеки дъх, който поемаш, навлиза през гърдите ти, изпълва сърцето ти и пак излиза. Може да усещаш дори как сърцето ти омеква и се отваря малко повече със всеки дъх. И сега можеш да положиш едната или двете си ръце на гърдите, за да усетиш сърцето си още по-добре. За да му дадеш топлина, за да му покажеш, че те е грижа. За да усетиш как топти. Защото прекрасно същество, то топти за теб. Усети го. Сърцето ти е домът на душата ти. Там е изворът на безусловна обич към теб. Прекрасно същество. Знам, че не е само лесно да се свържеш с себе си. Но знай, една част в теб те зове. Вече знае,
вече е там. И ти можеш да й се довериш. Каня те да се довериш на тази част в теб и да си позволиш само сега, за този миг, да се отпуснеш в ритъма на сърцето ти. Да пуснеш всичко друго. Каквито емоции да се надигат. Каквито и мисли да се появяват. Да им позволиш просто да изтекат по тялото ти, като вода. И да усетиш пак сърцето си, как тупти. То тупти за теб. За теб. И ако искаш, можеш да благодариш на сърцето си. Благодаря ти, че топтиш за мен. Благодаря ти, че ме обичаш. И с това да приключиш практиката, като поемеш няколко дълбоки дъха, раздвижиш хубаво тялото си и отвориш широко очи, свързана с сърцето си, свързана с тази обич, в теб, към теб. Прекрасно същество, благодаря ти, че сподели този момент и тази дълбока практика с мен. Ще се радвам да те видя и в следващите серии, в които ще се научим как да пристигнем в ежедневието си и в живота си, тук и сега. До скоро. От сърце и душа. Веселина Живанкина.